сватове. Среща си денашенската музика, уважаеми приятели. С тракийска песен започнахме днес. Изпяни е един популярен, обичан и сладкогласен певец. Данислав Кехайов. Днес при нас ще пее още една тракийска певица с хубав глас и сценично очарование. Галя Киркова. Тук са и певиците от фолклорна формация Българка при Народно читалище Яна Лъскова, 1905, град Несебър. Ще танцуват момичетата и момчетата от професионален фолклорен ансамбъл Български ритми с главен художествен ръководител Димитър Митев, хореограф и педагог на ансамбъла Радослав Тодоров и продуцент Рангел Вангелов. Продължаваме веднага с хубава песен на Данислав Кехайов. Cinco.
Слав Тихайов, гост в Иденашинската музика, тракийския певец. Добре дошъл. Добре съм ви заварил. Познаваме се много добре, срещали сме се и на сцената, колеги сме. Естествено. Как си днес? Супер. Щом съм тук в това студио, значи. Добре се чувствам, много ми е приятно, радвам се. Благодаря на нас също, но все пак живеем в едни много сложни, объркани времена. Днес, кажи ми... Не, много е тежко. Няма какво да се оплаквам, защото това е за всички. А естествено е, че в едни такива моменти за хората на изкуството е най-тежко. Но наистина да сме здрави, за да оцеляваме и да продължаваме напред. Страстта ти към музиката я знам в началото. Каква е? Такава ли е и сега? Към музиката, да. Към старите песни, към абсолютно. Новите песни. Абсолютно. Знаеш, че аз съм си посветил целия живот на фолклора. И още от дете, като съм запял, в последствие само да пея не ми беше достатъчно и никога не ми е било достатъчно. На мен ми доставя удоволствие и да преподавам, да менажирам. И редактор съм бил в радио. Така че много странно се занимавам в областта на фолклора, включително и с научна работа,
Дори съм подготвил тук 3 книжки да ти подаря. Ако трябва, след това ще стане въпроса за тях. Не, ще го направим само след малко, понеже да. Заговори за интересите ти като менеджер и да. Като преподавател, като ръководител на състави. Да. Не спираш и да учиш. Да споменем за докторатурата в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство да, в Пловдив. Да, станах доктор по музикално изкуство. Защо? Това е едно, защо? На едно друго ниво, именно защото ми е много приятно и да изследвам. И да изследвам, а пък нашия фолклор, знаеш, е необятен. Все има по нещичко, което да откриеш, да запишеш и да го оставиш за идните поколения. Остана верен на Несебър. Там да, живееш. Да, аз през целия си живот съм си живял там. Mm-hmm. Макар, че съм работил и работя на много места, пътувам непрекъснато, живот на автомобил и по пътищата. Не се ли уморяваш от тези пътувания или напротив, ами когато те това ти доставя удоволствие работата, а именно знаеш много добре, че нашата работа е точно такава. Да ти доставя удоволствие. Тогава не усещаш, че работиш. Добре. Да. За книгите сега, какво си ни донесъл? Така, да 3 книжки, които съвсем наскоро излязоха от печат. Едната е едно мое изследване за мъжкото народно пеене от България. Хайде да ги и конкретизирам за трима емблематични народни певци. Борис Машалов, Йовчо Караиванов и Костадин Кугов. Емблеми в фолклор. Един от тях твой е учител, Йовчо Караиванов. И с Кугов сме работили до последно. Да, с него много сте напрахем, да. Сега, това е така, защото, знаеш, България има прекрасни мъже изпълнители, но това са трима от първите, които трасират пътя от селския мегдан към голямата сцена, към професионалната сцена. Затова съм се спрял на тях. Не, може и защото би, остават може такава следа, че те са легенди. Естествено. И може би това ще е предизвикателство към мои колеги за в бъдеще те пък да изследват стиловите на следващите изпълнители. Ето сега разгръщам, виждам, че даже някои от песните са нотирани. Това може да, да бъде и хубаво помагало, освен да се запознаят младите хора, кои са точно тези изпълнители, не само да са чували имената на тях, имат и песни образци. В тази книжка има за всеки по нещо. Има и за професионалисти, изследователи, преподаватели, за студенти, ученици и чисто биографични, интересни неща и спомени на наши колеги, на почитатели, така че има. И дори ако си просто лаик и обичаш нашето изкуство, също има какво да прочетеш в тая книжка. Другите две? Тези две се родиха сега в пандемията, когато спряха концертите, така? Турнетата и се затворих вкъщи, почнах да нотирам песни и започнах да правя един цикъл, който кръстих 50 подбрани народни песни. Първата книжка е 50 подбрани народни песни, част първа, Тракия. А той е цикъл, да. Хайде да покажем и нея. Тракия, това са тракийски песни, но само от моя репертуар. Подбрал съм така интересни песни, които наистина, който иска да ги пее така с мерак, който иска на голямата сцена, който иска в къщи, който иска на някакъв празник. А втората? А втората е част втора Македония. Знаеш, че аз съм наполовина таракиец, наполовина македонец. И така пак с едни красиви, има и стари песни. Нека от, да покажем и нея. От родния край на баща ми, от Егейска Македония, от Кофалово, но има и много популярни песни и от Вардарска Македония, от Егейска и от Пиринска Македония. Винаги си обичал да пееш и тракийските, и македонските. Гордял си си, че си с корени. Естествено, кой не се гордее с корена си. Добре, кажи ми, кои са младите тракийски гласове, които днес те впечатляват и ти харесват? Има такива
а млади изпълнители, дори те са и по-добри и от нас. И аз много се радвам, и понеже, знаеш, непрекъснато съм по пътищата, ако открия такива таланти, се старая по някакъв начин да помогна с каквото мога, да не останат незабелязани. И го правиш наистина. Добре, авторската и изворната фолклорна музика, къде е твоя превес? Не обичам термина автентична, за това така казвам. Мисля, че е някъде по средата, защото във всяка една, дори и по-стара песен, която аз съм взел от стари хора, както имам много такива песни, защото много съм ходил и наистина много съм събирал стари златен песни. Шанс е това, да, наистина. Да, във всяка една от тях има по нещо и от мен. А в същото време аз съм убеден, че за да стигне тая песен до мен, още много хора са отнемали, прибавяли, нагаждали е като за себе си. Труд, колективният да, автор за това. А народната музика, народната песен няма автор. Е, тя, за това е народна. Не, тя има автор, защото се... Винаги има някакъв провистиш, но той е далеч в да, годините, в да, вековете назад. Да, и тук е много интересното, което и ще споделя. Типичен пример за това е ансамбъла, който ръководих доста време. Един от най-красивите ансамбли на България. Пирин. Точно това е един типичен пример, че музиката и песните в този състав в по-голямата си част са авторски. Малка част са автентични, в по-голямата си част са авторски, но пипнати от майстори. И така е направена тази музикална форма. Едно, че звучат като наистина нещо по-ново, приемат се и от млади, и от стари, и в същото време те държат близко до корена. Приемам това за финал на нашия разговор и ти пожелавам да откриваш и още нови песни, и още млади изпълнители, защото ти наистина си човек, който винаги подкрепя младите хора, дава им път, дава им шанса, дава своя опит. И разбира се, много-много хубави песни. Сега ще продължим с Малките моми. Една отново красива песен на Данислав Кехайов. Okay.
Сега, уважаеми зрители, предстои да чуем първото изпълнение на Галя Петрова Киркова в Иденашенската музика. Днес тръгнала е Неда. Галя Петрова Киркова и нейното първо гостуване в Иденашенската музика. Радвам се да се видим отблизо. Да ни разкажеш нещо за твоето начало. Кой те откри за фолклора? Кой откри дарбата ти? За първите ти учители? Благодаря. На мен също ми е много приятно да съм гост в вашето прекрасно предаване. Това беше много отдавна откриването на моята дарба, съвсем в ранните детски години. Започнах да свиря на гадулка, когато бях още във втори клас. След това продължих в детското студио към ансамбъл Добружа с преподавателът Анас Панайотов. И Петко Радев също така към ансамбъла, светла му памет. И след това вече пътя на музикалното училище в Котел и Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство професор Асен Диаманди в град Пловдив. Наистина, сериозна школа. Всичко това ли оформя стила на един певец или той си се ражда с една дарба, която усъвършенства? Какво е за теб стила и какво трябва да бъде? Считам, че всеки човек, който се занимава с фолклорно изкуство, е, така да се каже, надарен от Господ. Да го прави той с една определена мисия и определено се ражда и със своя талант. Но без труд, разбира се, нищо не се постига. Тоест, трудът трябва дори да надвишава таланта, за да се получи в крайна сметка един висок професионализъм на един утвърден вече изпълнител, към каквито се стремим всички ние. Днес много си говорим и спорим за това какъв трябва да бъде репертуара на народния певец. Дали строго, оригинален, личен, или дали трябва да се посяга и към други песни. Ти какво мислиш за това? Мисля, че фолклорната традиция формира у всеки един изпълнител така определени емоционални и естетически нагласи. Това определено влияе върху избора на неговия репертуар. Аз определено така предпочитам
Първо всеки един от нас дълбоко да познава традицията, да издири стари песни, да се свържи с информатори все още, да има песни, които биха могли да се издирят. И може би в един по-късен етап да премине към така авторска музика или някакво развитие, но това, разбира се, да не става за сметка на изконното, на българското. Да премине този етап, в който сам ще може да създава своя авторска музика. Отстрани погледнато, как ти изглежда народния певец днес? Като присъствие в културния, музикалния живот, като самочувствие? Мисля, че народният певец винаги е имал самочувствие, винаги е присъствал в културния живот. Той е част от културата, националната култура на България. И днес не мисля, че има причина това да бъде по-различно. Напротив, всички ние сме хората, които трябва да създаваме чрез хубава музика, чрез стойностно изкуство, самочувствие и да показваме това, което всъщност работим, което създаваме и което така в времето интерпретираме по един добър начин. Стойност на музика трябва да има, за да има самочувствие, да битува и днес народната музика. Така. Успяваме ли да съхраним достатъчно стария ни стил на българско народно пеене, който е уникален, който е различен? Значи, така и доколко трудно е това? Живеем в различно време. Нещата непрекъснато се променят. Така хората се влияят. Много неща се случват в музиката. Така е, времето наистина е много динамично и считам, че трябва да се адаптираме към промените на времето със стойност на музика, ако искаме да присъстваме в музикалния живот и днес. Аз като педагог, като преподавател съветвам моите студенти и сама подхождам по този начин с издирване на репертуар от стари изпълнители и дълбоко познание на фолклорната традиция като стил на изпълнение, като интерпретаторски качества, като характеристика, за да може тя много точно да се освои и съответно да се пресъздаде в днешния момент. Но не съм така съгласна с това да се смесват стилове, да се интерпретират песни, които... Да, но много се прави това, за съжаление. Да, за съжаление се прави. Чуваме такива изпълнения. Твоите студенти какви са днес? Моите студенти са едни мотивирани млади хора, които са почитатели на фолклорната традиция. Така с много енергия, с много ентусиазъм. Обучават се с много голямо желание в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство и считам, че ще бъдат едни много стойностни и достойни продължители на тази традиция. Имаш ли някакви тревоги за фолклора днес? За това, което се случва и за това, което не се случва в него? Като търсения, като тенденции, като резултат творчески? Да, всеки има право да така развива своя потенциал. Но считам, че това все пак трябва да бъде на една основа, на една база, която идва от традицията и много внимателно да се борави с развитието на тази традиция. Тоест личността, характер и връзката с публиката трябва да бъде с много стойност на музика. Благодаря. Така по-спокойно ми става, като намирам съмишленици в твое лице. Да, вече имам такъв. Благодаря ти. Сега благодаря. Песен на Галя Петрова Киркова, уважаеми зрители.
Последното изпълнение на Галя Петрова Киркова в днешното й гостуване в Иденашенската музика е в ритъма на Пайдушкото хоро. Калутка, мома хубава. Галя Петрова Киркова. Сега, уважаеми зрители, ще имате удоволствието да чуете нашите специални гости от Несебър. Фолклорна формация българка при Народно читалище Яна Лъскова, 1905, град Несебър.
Сега при мен е госпожа Виолета Георгиева, една от изпълнителките в фолклорна формация Българка при Народно читалище Яна Лъскова, 1905 година от Несебър, гости в Иденашенската музика. Добре дошли! Казвам на вас, във ваше лице, на всички. Благодаря. От състава. Благодаря. Разкажете ни малко повече. Кога се създаде формацията? С огромно удоволствие ви идваме на гости и ви носим най-хубавата енергия, която морето може да донесе. При всички случаи, да. Ние с огромно удоволствие ви приемаме като домакини. Да. Групата е създадена през 2003 година по инициатива на председателката на Тракийски клуб град Несебър. Това е една изключителна жена, родолюбка, пазителка на всичко българско и родно, госпожа Руска Ябачева. През 2006 година групата става член на читалище Яна Лъскова 1905, като се превръща в фолклорна формация Българка, за да можем да изпълняваме репертуари от всички фолклорни области в България. Госпожо Георгиева, кой е вашия ръководител? Ръководител на групата, още от нейното създаване, е госпожа Дафина Налбантова. Тя е и читалищен деятел, която се занимава изключително с фолклор и прекалено много държи на обучението на нашата група и се занимава с голямо желание с нас. Казахте вече, че репертуара не е само от вашия регион, искате да пеете песни от цяла България. Как подбирате репертуара? От момента, в който станахме по-голяма формация, ние пееме песни от всички фолклорни области на България, но акцента ни е по-точно и по-определено към странджанската и тракийската музика. Къде са вашите изяви? Ние имаме над 100 участия на национална сцена и на международна сцена. Изявите ни са навсякъде, където има хубави фестивали, в които ние много участваме. А сме и незаобиколен фактор в културния живот на община Несебър. Участваме в абсолютно всички културни мероприятия и радваме жителите и гостите на община Несебър. Особено през лятото. Сега обаче живеем в едно трудно време, което повече вече от година така не позволява да има събирания, концерти. Липсва ли ви сцената? Сигурно е така. Липсва ни, но ние не спираме да участваме в културния живот, като правим онлайн концерти. Няма празник фолклорен или традиция, в който ние да не участваме с някакво събитие. Това като се започне с коледни празници, започва Бабин ден, Трифон Зарезант, Осмомартинските, Великденските. След това участваме активно в откриването на коледната за Никул ден, за Андреев ден. А сигурно вие знаете, че в Несебър всяка година има три много красиви фестивала, които първият от тях е фестивала на виното и любовта, февруари месец, когато много млади хора идват в Несебър, за да сключат своя вечен съюз. И ние участваме в този фестивал. След това имаме втори фестивал Есен в Несебър, когато приключва туристическия сезон и всички останали гости в цялата община могат да се зарадват на участието на всички групи, които са към читалището и да поднесат своята програма. Последният фестивал, с който приключва културната година в община Несебър, това е Есенни пасажи. Тогава започва риболовният сезон за нашите риболовци и отново правим един много красив фестивал, който ухае на риба, на рибена чорба, почитаме Бога на морето и така. Толкова сте сладкодумна, толкова ви се радвам за ентусиазма, енергията, топлината, искреността, с която ни разказвате и всичко това свързано с групата, в която вие показвате красотата на българския фолклор и на жителите на Несебър и разбира се на туристите, защото това е един от най-големите туристически центрове на България. Искам и се да ви пожелая този ентусиазъм, тази енергия никога да не стихват. Да радвате всички с хубавите си песни. Има ли вие на кого да благодарите и който е човек, който винаги ви подкрепя и не само в хубавите, и в трудните моменти? Разбира се. Нашият председател на управителния съвет на читалищното настоятелство, чието член съм и аз, госпожа Миглена Щерионова, е изключително отворена към целия културен живот на Несебър. Несебър, знаете, че живеят няколко общности. Това са част от гръцкото население, което не се е преселило в Неме Самврия в Гърция. Много тракийци.
вече имаме и много руснаци, така че ние всички живеем в един голям синхрон и в нашето читалище има много такива формации. Не е само българка. Имаме хор Блян за стари градски песни, имаме македонска фолклорна формация, имаме и хор за гръцки песни, имаме други музикални формации. Не искам да пропусна обаче да ви кажа, че в Несебър има едно голямо фолклорно събитие, един международен фестивал Несебърски накит, в който се провежда в стария амфитеатър на Несебър. От всички страни морето плиска, корабите се виждат, а участниците пеят и танцуват от цял свят. Казва се Несебърски накит, в който ние вече няколко пъти сме взимали първата награда и така. Благодаря ви. Аз искам пък с ваше разрешение следващото изпълнение да бъде поздрав за всички онези, на които вие благодарите, които ви подкрепят и за всички хора, които обичат хубавата българска музика. Продължаваме с изпълнение на фолклорна формация Българка от Несебър, а песента е Не мятай се, не хвърляй се. Уважаеми зрители, днешното издание на Иде нашенската музика, Данислав Кехейов пее за вас едни от най-хубавите си песни. Предстои да чуете още една такава песен на Данислав Кехейов. На всеки му се паднало по една му.
тъй са люли, като тънка купола, колкото сладко думаше, баш по-сладко пиеше, дам дуду дам дидите преде, ех, че сладко пиеше. И преди да се разделим, напомням ви, че очакваме вашите предложения. Коя е песента на вашия род? Песента на моя род. Така се казва кампанията, която заедно с вас поехме и очакваме всички от тези хубави песни, които през годините сте слушали от вашите баби, дядовци, майки и бащи по събирания и по семейни тържества. А днешното издание на Иденашенската музика ще завърши с китка от Тракия на фолклорна формация Българка от Несебър. Довиждане! Очакваме ви следващата събота.